Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Съвсем скоро ще станем 200 000, като съм измислил едно доста сладичко клипче, така че може да го очаквате съвсем скоро, надявам се. Друго, нямам идея защо, но клипа с фотосесията, който стана според мен доста готин, не се е гледал толкова. Но каквото такова, зависи от мен, а зависи от вас. Ако някой не го е видял, може да отиде да го направи. Другото, което в TikTok станахме почти 200 000, а в Инстаграма още не сме станали 100. Защо? Който не ме е последвал там, да отиде и да го направи. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това и подсещам, че днес от 16.00 сме на жива в Facebook страницата ми, като днес ще се опитаме да направим над 5000 човека на живо. Така че ако искате да видите тази лудница, елате в 16.00, ще продължим до полунощ. Така че ако няма какво да правите или имате малко свободно време, може да наминете. И разбира се, ако търсите отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега, да започваме! Я! Ванката! Ако някой не го познава, Ванката, който винаги го бием на GTA. А защо му викат иглата? Я да видим. Ванкови Даниел, ха-ха, му липсват мозъчни клетки и си мисли, си бие инжекции в челото с химия. Ти си биеш, ама отзад. Стана здрав, а то не е така. Аха, така ще кажеш, Ванка. Ако не е халка такава, ако гледаш този клип, думкай се отзад, ако не е ашата думка. Значи, освен че се бацкаш отзад, като гледам, ай си обърнал резбата, Ванка. Това не е на добре, моето момче. Ако имаш нужда от помощ, само пиши. Добър ден, мили мой. Добър ден! Първо, второ, как се бърши гъс? Аз съм повечко, защото иначе ще стане... Ей, това. А ние не искаме това да стане. Да, не искаме. Да, затова, нали, си навиваме така... Повечко. А, цялата ролка, защо не? Повечко пъти я сгъвам, а сега нямам време, нали? Да, няма време. И правите пиу! И после хвърляте. В смисъл, ние използвайте втори път. Само един път. Задължително само един път. Си от ситуация, ако се сетите, кой искам да кажа. Ау. Добър ден, мили. Има хора, които я използват повторно и това ми е гнусно. Не става точно. Но няма при спиш. Да? Не спи, бе. Спи. Кашон не спи. Как кешам? Точно малко кашон ще го кръстят. Не спи, бе, кашоне. Не спи, бе. Я да видя... Е, какво ще му прави? Ко съм? Два скъсъл. Я ли че спи? Ето бе! Але ли още един? Вико, сай, бети, бед съпка, газъм да не е Маргаритка! Спи, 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 спи! Газъм и да не е Маргаритка. Той човека сигурно си помисли, че него накрай искат да оправят. И затова го обезкосмяват. Как хората с iPhone се събуждат? А така, стреляй, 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 ама не си го заредил май. Не знам, тая аларма... Просто като я чуя... И направо ми идва да фърля телефона, не през прозореца, не знам откъде. Приспа ми се, като те гледам в леглото. Е, не, али научихме тая азбука вече? Това е Йо-Йо. А защо? То започва си кратко. Е, много ясно. Другите са... Оле-ле! Натуралец! Момчета, знаете ли, че хората, които мастурбират често, не виждат добре? Маняка, йотю! Тук сме на маняк. Оле-ле! Да, изобщо не ме видях. Въй! То пич го кара наръчна. Аз, когато тя иска да се разделим. Няма да се махна. Точно така, няма да се махаш. Против, ще продължавам. Мога да куцам, да пълза и пак ще продължавам. Е, и пак ще продължава да стои тука. Няма да мръдна човека. Да мръдна. Цигани на Марс. Оле, ле. Тоше, майор Пешев е тук. По дяволите. По дяволите, майора, дойде. Сега ще им правят проверка. Какво ще стане? Я, кой ни дошъл на гости? Пешев, не се ослушвай. Влизай, приятелю. А, сапа приятели вече. Звучеше ми... Като че не го харесва в началото. Което два месеца проучваме с колегите.
Чакай само да превключа на 63-та камера. А, виждаш ли го той? Е, той е луд. Дух! Дай го на пауза. Ванка 68. Ехе! А, гледай сега, тези кадри са последици от клошарски запой насред някаква нива Тутракан. Ето също, а! Ти го показахме преди. Между другото, познавам човек от Тутракан. И там имате много як акцент. Малко се опитал да си пали прадняната с запалка. Заминали 8 декара царевица. Пържени яйца с варен кашкавал и магданоз. Но не това. Варен кашкавал? Това звучи отвратително. А най-важното. Ти не разбираш с какво си имаме работа, нали? С какво? Не. С шибан циганин. Хасков, Плевен, как погледна? Варна, Силистра. Той е тук да събира железа. Айде. Неговия вид е имало и на Марс. И затова сега от неговия вид не намериха никакво желязо. На Марс? Ехе. Да, то не е изпреварил. И сега с колегите ще му направим една засада в една столична дискотека. Е, то е много бърз, бе. Шеф, каква е логиката бърз, да му направят в столична шеф, дискотека? Вие май му се кефите на той, а? Какво дяволе? На това, което прави, а на това, което е. Че е бърз. Кълпазанин като този, да направим крачка към нова ера в металургичната наука. Мечтая за това от 3 годишен и няма да изпусна този шанс. А така. То ще получихме кадрите от марсианската дискотека. Оле, майко! Сам дукам! Оле, майко! Е, бак ти от качерите извънземни! Къде съм, бъде? О, не! Къде съм? Това ехо е плашещо. Аз имам една лоша новина. Защото знам къде е това и съм бил там. И преди не беше толкова зле. Пенето забранено. Ай, като гледам, няма кой да му каже нищо. Въй, колко ужасно е станало. Лековите само в покой. Мале, как изобщо си къде влязал. Иу! На вечер искам мусака, но мама каза да ям това. Мамо, прави мусака, моля те, моля те. Тишина, бе! Най-важното е да сме живи и здрави. А, така. Мусака, мусака, яй да ядеш, бе! Ще ядеш каквото има, няма да ядеш мусака. И евала на този пич, че пее на български, въпреки че не е българин. Имаш уникален глас, приятел. Удари ме едно фоллоуче, между другото той в момента е на живо. Извинете. Да, кажи ти. Имате ли хексел презервативи? Да, в дъното на магазина на третия графца, госпожо. Много благодаря. А защо, госпожо? Госпожо, вие още ли сте тук? Не намерихте ли къде са? Аз ги намерих, чакаме да кажа, ще ги купи. Ай, мамичката ти е покупи. Извинете. Майко мила. Тази си търси... NTV, наживо! Куку! Куку! Не знаех, че има толкова откачени хора по време на лайф. Нали, като изключим моите лайфове, там... Друго е. Един истински балканджия. Откъде идва заразата от хепатит в село Антон? Откъде пиете вода ви? Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби. Само така. Смърт на микробите, тяхното мамо. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби. И какво пият? Пие само алкохол. Само алкохол. Пие бира и изобщо доктор Радева ни е забранила да пие вода. Когато доктор ти е забранил да пиеш вода. Бих ви говорил, как върви живота? Да се изнервям. Аз. Топъл пясък, топъл пясък, бриз море, коала, хрупа, екалипт, коала, хрупа, бях сме гали, спокоен съм, бях на психолог, спокоен съм. Бих ви говорил, искам да се беше много спокоен, май. Where did she go? Паша! Та гума замина и отмина. Вот къде калиша? Мале, добре, че не го гледах от телефон. Това ако ми се беше появило вечерта, докато си цъкаме и така на телефона, направо ще да лети. Дали сте още милиардер?
Само една сметка ми е замразена за 1 трилион. За един колко? Трилион. Айде, брой цифрите сега. 3, 6, 9, 11 цифри. Верно, че не, 99 милиарда аз ги чита. 99 милиарда. 900, едната е 99 милиарда, другата е 999 ага. Милиарда, 999 милиона и така нататък. А това какво е? Това е букаш на смет. Дали сте още милиарда? И тия пари, като са му ги блокирали, накрая се някой друг ще си ги прибере. Нищо, че човека ги е изкарал. Са, не знам как ги е изкарвал, ама щом ги е изкарал, би трябвало да са си негови. И така, хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.